Чекай, не ще прем. Ага. Давай, давай. Върти сега надясно. Вкарай куката, дай надясно. Бутай с крака левия. Давай, айде, да, а. Хай сега. Пускай село, давай! Падай, да. Давай! Дай, вкарай таза, таза! Вкарай таза, таза, таза! Дай на плечо. Без! Ай да, изплъвай! Събарай го долу! Точно! Браво, бе! Браво! Излез там! Где държа? Баланс! Баланс! Отваряй гарда, отваряй! Гарда отваряй! Постепенно, где бърза? Отваряй гарда, где бърза? Point time! Точки! Гарда отваряй! Бързо, бързо, тега, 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 точно, гълцина, гълцина, бързо, бързо, бързо! Паща е фа! Закучай, закучай! Закучай каката! Бързо, бързо, стискай, силно, силно! Силно! Гард, гард, карай го гарда! Хубаво, бе, хубаво закучай! Карай го гарда, бе! Давайте! Затвори краката! Затвори краката, да не скача, бе! Ай, давай сега! Давай, хубаво! Победител Симеон Андров Марек. Ари, имаш още 2 минути. Айде, да се бори! Айде, се бори, бе! След тя, Радослав Кокоров, Анна, Радослав Ковачев, Джони Бойс. Айде, бери го, абе, отвори към него! Хай, събори го! Хай, анаконда фани! Хай, дай, дай! Ей! Фани го в гарда сега! Хай, свъртай го назад, бе! Свъртай го назад! Махай го там, а? Давай, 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 върху него, върху него! Браво! Браво, бе! Давай, давай! Е, пушен! Ивайло Николов, анаконда. Давай, бе! Ставай, ставай! Излизат Виктор Лачев, Джони Бойс, срещу Стоян Ников, Шогун.